No more, many more. Провокативни и откровени на сцената. Текстове, които казват неудобни истини. Музика, която съчетава най-доброто от алтернативния рок и хип-хопа. Група с безкомпромисни послания в своите песни. Очаквайте No More, Many More на сцената на Варна Рок Адвенчър на 7 август, Аспарухов парк. Здравейте, ние сме No More, Many More. На 7 август ще бъдем на сцената на Варна Рок Адвенчър. Фестивала за пореден път с благотворителна цел в подкрепа на онкоболни деца. Заповядайте, входът е свободен. 7 август, Варна Рок Адвенчър, Аспарухов парк.